Здравейте от Слънчева Генова. Обстоятелствата в Болония не ни позволиха да ви покажем едно пробно каране на новата Рено Zoe, но един син на юнашко племе, както е казал поетът, не се отказа така лесно. Посещението ни в болонския щаб на електромобилите не остана незабелязано и за сега ни обещаха повече бройка в отдела. Местото, където се намираме в момента, се усеща един много приятен морски повей. И той изобщо не ми се връза с миризмата на изгорели газове. Затова те са тук, затова сме тук и ние. Последвайте. Segnaliamo la porta trasera. Нека да видим, изтискали са близо 340 литра от това малко купе. Всичко с това, с което пристигаме от Болония, се побира и пита за още. А интереса от всички страни залива. Bulgaro per la... Sì, sì. Sto zitto, non parlo. No, parli per spiegare. Намираме се вече в Рено Zoe. Потегляме. Първо господинът от Енел ще кара, защото това е пешеходна зона и така са инструктирани. По време на минаване на останалите коли в тест драйва видяхме огромен интерес на пешеходците към тези безшумни чудеси. Определено хората са заинтригувани. Qui le persone poi non sentono. Senti niente. Oddio. Oddio. Quante volte lo fai? Ieri 225 guide abbiamo fatto. 225. Ieri. 225 тест драйва по този начин вчера. Grazie. Само за него. Grazie mille. Ok. Quindi sapete tutto più o meno sulle macchine elettriche, per mano. L'autonomia, le colonnine. Sì. Ok. Generalmente però non abbiamo guidato la Zoe, specialmente mi interessa. Sì, te la faccio guidare subito, appena usciamo dal porto. Anche questo display Sì, può segnalare oltre tutto. Navigatore. Navigatore. E l'uso di energia momentale. L'uso di energia Sì. qua, ok? Frecce che vanno in giù, consuma, poi... aspetta, poi mentre andiamo te lo faccio vedere, perché recupera energia, ok? Има графиките, които имат връзка с моментно потребление на енергия и съответно връщането в батерията при спиране се намират пред шофьора. Дисплея навигация. Навигаzione, clima è tutto... Sì, tutti gli optional di una macchina. Questa costa dai 21 ai 23.000 euro comunque. 21? Dai 21 ai 23. 1000 euro. 1000 euro, esatto. 21-23 хиляди евро. Questo è il prezzo per l'Italia, no? Sì, esatto. Това е приблизително цената и на Leaf тук, което е 24 000 евро. Bene. Quando fai la comparazione entre l'accelerazione della Zoe e della Leaf, come ti sembra? Tu la guidi? Non lo so, più o meno sono esattamente? simili. Più o meno. Sì. Малко или много според него, който е карал вече стотици пъти двете коли, имат ускорението им аналогично и изобщо по някакъв начин се държат при натиснат педал на газта, но сега ще се уверим и ние. Ok. И ето, че е наш ред. Така, както казахме, много добра видимост, много приятни седалки, много добро положение на това. Сега, è la macchina on Sì. adesso. Allora, Включено е, questo è sul perché- parcheggio, quindi Sì, bisogna sì. andare sul D. Индикатор за паркиране.
Perché un gran numero delle ragazze le interesa се манежеволе. Си. Ok. Без абсолютно никакви, наистина, усилия Молто на манежеволе. място, молто си. Серото си прави, върши чудесна работа. Така, другото, което ми харесва, ръчна механична спирачка. За разлика от тази на Лив, има по-добър контрол върху колата. И сега, изключваме. Климатикът работи, макар че сме дигнати, всичко автоматик. Стартирането. Come ponerla en Drive? drive, sì. Allora, piede sul freno, Отново. destro, sinistro, Но mai. педалът не потъва до абсолютно долу, което означава, че има и действаща механика в състояние на покой. И дестро, но. No, il sinistro non si usa solo il destro. Sì. Така, само с десния крак. Quando abbiamo preso Preso il freno. sì, Fredo. Qui c'è un tastino dietro e scali. Има един бутон като на джойстик, като за стрелба, който се... Qua Ето. sì. Qua P, giù, Giù. R, Primo, retromarcia. Първа позиция. Ретрокамера. Да, ретрокамера. Заден ход с камера задно виждане и втора позиция неутрална. Drive. Drive. Allora, dobbiamo lasciare il bottone. C'è un bottone a posto. Така. Ok, frena a mano Freno a mano. e via. Отново при колата потегля без да пипам нищо. Parte da sola. Sì. Stacca da solo. Возията е по-мека от тази на Leaf. Molto confortabile. Sì. Много по-рязко скорение, моментално. Има двойно действие в позицията на педала на газта, най-долно положение. Сякаш активираме допълнителен бутон, вероятно за повече мощност. Това трябва да го проверим. Още по-леко управление. Dosta diretto sì. Abbiamo di fermare qua. Sì? Ok. Почти превърта гуми. Mi dispiace, ma... No, tranquillo, vai tranquillo. Ora, poi qua, sulla destra. И подтеглянето е много приятно асистирано от това самостоятелно тръгване на колата при спряло положение. Просто един малък спортист. Supera. Си. Самолет. Като звук, но и като усещане също. Макар че направихме неправилно изправяне, non aspettavo avere posto Così ripresa, sì. perché io parlo spagnolo, però avevo dire caesitas, però questi vie lunghe, dritte. vie piccole, Sì. dentro il centro. Molto piccole. Sì, non pensiamo puoi provare la sì, macchina. Sì, pensiamo che non però No, abbiamo fatto qualche rettilineo proprio per far provare. Ora poi appena puoi ci mettiamo sulla sinistra. Ok? Изпреварването е... Ma comunque rallentiamo perché ci sono i carabinieri sulla sinistra. alla sinistra? Vai, dritto. Ok. Andiamo. Perché prima c'erano i carabinieri che erano fermi lì. Имаме, разбира се, предупреждение за карабинери, както разбирате. Карабинери е tutti lingue. Sì. Ora poi lì giriamo sulla sinistra e ci infiliamo dentro. Qua. Ok. Както вижте, останах без думи в рамките на този участък. Не знам дали усещате тишината при свалени прозорци. Qua sulla destra. Che tranquillità. Come si chiama, itinerario o la rotta? Sì. Molto agradabile. Il giro abbiamo fatto. Un giro sì. Poi da qua andiamo ancora fino in fondo. Prova gomme. Sì.
Guarda qua sulla sinistra. Questa ha 200 km di autonomia. Te l'hanno detto, no? Sì, lo so, Ok, sì. ok. Ah, Ora andiamo fino in fondo. quello che sta poi sulla scritto, destra. quello che sta scritto Sì. qua sono che Quelli sono i chilometri rimanenti. rimanenti, sì. E Io le mi frecce che indicazzo, vanno sì. in giù vuol dire che stai spendendo energia. Mm. Quando freni e sei in discesa vuol dire che recupera energia e le frecce vanno in su. Lo so. Ok, A destra. esatto. Когато има Синистра. плашещо подтегляне в много ниска скорост. Ora ci teniamo sulla sinistra e facciamo il giro della piazza. Di qua, di qua. A diritto o No, no, di qua, direttamente? di là, di là. A sinistra. Gira, gira. Facciamo tutto il giro della piazza. Возим се в един очудващо празен за сезона град. Изключително. Giù. Ползваш ни. In fondo sulla destra. Сега може да усетим пробявам ля регенерационни да френи. Не съм натиснал нищо. Ефектът е като при двигател с вътрешно горене. В момента пълним батерията, но и колата не се засилва излишно. Няма нужда да държим спирачки да се нагряват феродови дискове. Колата се справя абсолютно сама и то при един сериозен, както виждаме тук на кон. Е un inclino серия, ma Sulla destra. sulla destra, sì. Топ. Di qua, di qua, di qua. Di qua. Щях да изпуснем завоя, но никакъв проблем и при реакция с закъснение. Дори усетих сработване на ABS. Di qua tranquillo, perché abbiamo една разкошна гледка на Генуа с един разкошен малък автомобил. Quindi venite direttamente alla Bulgaria? Ma Bulgari tutti e due? abbiamo sì, abbiamo venuto primamente a Bologna, ma Ah, ok, ok. non possiamo, siamo venuti. Sì, sì, sì. Изкачване по бир, просто големия въртящ момент си каза думата, както казахме. Qua a sinistra. No, dobbiamo andare fino in fondo e poi girare. Sì, dobbiamo fare il giro, sì. Sì. Скутерите по принцип са винаги първи на стофарите в Италия, но не и когато се вложи в колана пък. Оставихме ги всичките в огледалото задно виждане. Може да завъртиш за доказателство. Бутона за движение в екорежим, много удобен. Di qua. Ok? Сега ще видим пълен, много малък радиус на завой. Много малък радиус. Трудно може да се сети човек за по-удобно предвижване в градска среда. И нека да пробваме. Еко, он, индикация. Ускорението. Не знам защо не мога да намеря разлика. Нито при тази, нито при Leaf. Изключваме го, възможно и в движение. Особено приятно. Особено приятно. Пожелавам го на всеки. Signora! И отново оставаме приятните възгласи сеньора. Вижте ни, чуете ни. Signora! Как съм? È vietato usarlo. Как съм? Come suona? Molto agradabile. Много приятен клаксон. Bene, mi fa piacere. Di questa macchina. Ok? E stop. Стоп и всичко приключва. Ok? Bene, grazie. Конец, grazie a te. Ciao ragazzi. Ci vediamo. Как се Ciao. казва, конец на той славно дело, аз служих конец.